В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Добро утро в неделния ден в нашето предаване. Ние сме радостни. Аз и целият екип, аз отец Кирил и целият прекрасен екип да ви посрещнем като наши не скъпи гости, а наши брати и сестри, приятели, с които сме тук, за да се разговорим, да се научим, да се поучим взаимно един другиго и да извлечем поука, полза, която да ни бъде за ден днешен и за всички хубави дни, които предстоят в живота ни, а и разбира се за онези по-малко хубавите дни, да ни бъдат тези поуки, които извличаме за полза, за знание, как да извървим живота си, тъй че да благоугодим Богу и да бъдем полезни на ближните си. Някой тази седмица каза, че трудът на свещеника, служението на свещеника би могло да бъде приравнено с учителското служение, с учителският труд. И наистина е така. Но свещеникът, скъпи брати и сестри, а всички ние по един или друг начин сме свещеници, защото всеки един от нас възнася молитва към Бога. И без хората в храма, вярващото изпълнение на църквата, свещеникът сам не би могъл да принесе безкръвната жертва, не би могъл да извърши тайнството на тайнствата. Затова и всички, по един или друг начин, наистина сме свещеници. Царско свещенство има, служебно свещенство има. Но аз за друго говоря. Свещенослужителят, освен своята учителна функция, която безспорно е изключително важна, има преди всичко задължението и тежестта, огромната тежест на свещенослужението. Има своята тайноизвършителна, заръчена му от Бога мисия. Свещеникът е тайноизвършител. Той е и учител, разбира се. И третото, което също тъй е много-много важно, третото, което свещеникът събира в своето служение, е душегрижието, попечителството за душите на хората. В таинствата, особено в таинството на Светата Евхаристия, Светата Литургия, свещеникът събира в едно и трите свои действия, трите свои, добре, нека кажем този термин, функции. Защото извършвайки таинството, той е тайно извършител. И как, разбира се, трябва тук да подчертая, как да го направи без огромното множество или пък само няколкото души в храма, които заедно с свещеника и заедно с ангелите около Светият престол се молят Богу. Свещеникът извършва таинството. В проповедта свещеникът учи онзи, който иска да бъде научен на Словото Божие. И разбира се, в края на службата, след като причасти онези, които са се подготвили за свето причастие, и след като раздаде осветеният хляб, нафората на тези пък, които не са се подготвили за светото причастие, но ще отнесат в телата и в душите си видимият образ, осветеният хляб. И ще бъдат осветени по този начин и пак казвам и телата и душите им. След това свещеникът разговаря с всеки един, който пожелае, с всеки един, който има нужда. И в това вече е другото, което свещеникът трябва и е длъжен и Бог го е призвал да прави – душегрижието. Това да наставиш човека, не като го учиш, а като помилваш душата му. Тъй както лекарят лекува тялото, така по примерът на лекарят на лекарите, нашия Господ Иисус Христос, и свещеникът е призован в своето пастирско служение –
да лекува душите на хората. Има един лечител и това е Господ, но това, което Господ ни е заръчал да правим, да бъдем Негови съработници, ние длъжни сме да го правим. И тъй, понеже нашето предаване не може да бъде по никакъв начин заместител на тайнството, и ние хиляди пъти сме говорили за това, все пак остават другите две важни действия, които ето, аз съм тук за вас и нашият екип, пак казвам, сега ще направим. Ще се поучим и след това ще поговорим по телефона с тези от вас, които, разбира се, пожелаят да се обадят и да се доверят чрез мен, Богу. А как ще се поучим в първата част на предаването? Продължаваме по план конспекта. Няма да правим преговори, вървим по материала напред. А стигнахме до втора глава от първото съборно послание на свети апостол Петър. Важно е за всеки от нас, който имаме зрители, които дори и много пъти, дори и по телефона сме говорили с хора, които доверяват това, които са незрящи. Поне това, което можем да направим не като визия, като образ от екрана, но Словото Божие, то трябва да бъде чуто, затова и вървим през свещеното писание на Новият Завет и ако е рекал Господ да сме живи и здрави, няма да спрем, докато не стигнем до последната глава на последната книга Откровението на Свети Йоан Богослов. Като не само четем, но и тук-таме, каквото можем, тълкуваме. Тълкуваме така, както тълкуванието ни е завещано от светите отци. Нищо не си измисляме. Тълкуваме. Стигнали сме, да, до първото съборно послание на свети апостол Петър, до втората му глава. Тъй, че онзи, който няма време да чете свещеното писание, уви, има и такива хора. Или онзи, който няма зрение да го направи, ето поне за това да бъдем от полза ние тук и заедно да се научим, заедно да се облагодатим чрез Словото на истината. Преди да започнем, ще чуем песнопението «Во царстви Твоем помени нас, Господи, помени всички нас, Господи, в Твоето царство». Во царстви Твоем помяни нас, Господи, егда приидеше во царстве Твое. Блажени нищи духом, яко тихи царство небесное. Блажени плачущи, яко ти утешатся. Блаженни кротцы, яко ти наследят землю. Блаженни алчущи, жаждущи правды, яко ти насытятся. Блаженни милостиви, яко ти помилованы будут. Обнемочишься тайного зрения, пая пророк человеков новодейство, возглашает глаз духом плещущего воплощения, являющий неизреченно слово, им же сильных державы сотрошася. Блаженни чисти сердцем, яко ти благоузрят. Послан от Отца всесветлое слово, нощи отгнать и зломрачное стремление, искоренить и грядеши человека в грехи, сыны же
привлечи Твоим крещением блаже светлые струи орданских. Блаженни миротворцы, яко ти сынови Божии нарекутся. Самое провидев нареченное слово, ясно проповедник вопия твари, сей прежде мене вторые плотью сообразен, проси я божественную силою враждебный наш, кот я тигрех. Блаженни изгнани правды ради, яко тики царство небесное. Пажить ку себе животворно унося, уловляю змеев, гнездом натекая, многими сетьми низлагаю Бог слово, запинай же уязвившего всемирный род, сего потребль избавляет твари. Блаженни истинно поносят вам, и вежденно ты рекутся к зол глагол на вручении ради. Промышление общее творяво посомок тобою, ежебытием душею и сердцем едино, славней во Христове едине вере пребывающим. Языческий я же отревал еси обычаи, и разделение бежать и мудре научил еси. Радуйтесь и веселитесь, яко мзда ваша много на небесе. Ревностью Христовую поострився, ярость самодержавного на крутость приложить отчался еси. И к крещениям царевым непреклонен отнюдь был еси, яко Христовых заповедей делатель, и показался еси, яко крепок храбрник, за паству твою пострадав даже до смерти, радуяся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Светоносную лучу, сияющую вам рад жития сущим святителю Филиппе, видим тебя, и я освящу неугасимую невещественному, приобщившегося свету, и вся освящающая концы и тьму неразумия отъемлюща. И ныне пресно и во веки веков. Аминь. Тя иногда написа скрижаль богообразней во пророцах Моисей, свечник же света и сень, и жезл процветший всенепорочное, и ставну ману носящую, и лестницу, ей же возведохом вся земли к высоте. И тъй, като оставите всяка злоба и всяко коварство, всяко лицемерие, завист и клевета, като новородени младенци, ламтете за неподправеното словесно мляко, да с него да пораснете за спасение, защото вкусихте, че Господ е благ. Как вкусва християнинът, повярвалият? Фактът, че благ е Господ. Именно Словото, което проповядва църквата, е онова причастие. Причастие по силата на светлината, излъчвана от Словото Божие, а сам Господ Иисус Христос ние нарекохме и наричаме и винаги ще наричаме Бог Слово. Това е едното причастие. Причастието на Словото, но тук разбира се, Светия апостол Петър говори и за онова свето причастие, което всеки един от нас в неделния ден, в празничен ден и във всеки ден от годината, ако се е подготвил чрез молитва, пост и покаяние, вкусва светото причастие, което свещеникът от чашата на спасението на приготвилите се, вярващите, пристъпящите с смирение и с искрено покаяние и готовност за добри дела, свещеникът раздава от чашата на спасението.
тялото и кръвта на нашият Бог Слово, на нашият Господ Иисус Христос. Вкусихте, казва свети апостол Петър, че Господ е благ. И ако казва вкусихте, говорейки за словесното мляко, забележете, неподправеното, неизкривеното от ереси, от разколи, от лични мнения, а същинското Слово Божие, неподправеното словесно мляко, ако вкусихме от него, то длъжни сме да пристъпиме и към Светата чаша в Таинството Света Евхаристия, в Светата литургия, за да вкусим колко благ е Бог, колко благ е Господ и в Таинството Свето Причастие. Като пристъпвате към Него, живият камък от човеци отхвърлен, от човеците отхвърлен, но от Бога избран, драгоценен, и вие сами, като живи камъни, съграждайте от себе си духовен дом. Свято свещенство, за да принесете духовни жертви, благоприятни Богу, чрез Иисуса Христа. Това, за което говорихме и в началото на днешното ни предаване «Неделя ден Господен». Да бъдете, ни препоръчва свети апостол Петър, не просто добри християни, не само причастени със Словото и с тялото и кръвта Господни, но и сами да бъдем свето свещенство, свято свещенство. Това е, за което говорихме. Можеш да бъдеш свещеник чрез ръкоположението, но разбира се, свещеник в един много силен дух трябва да бъде всеки един от нас със своята молитва, която той принася като духовна жертва чрез Иисуса Христа и която молитва е благоприятна Богу. А общата ни молитва в храма и във времето на таинствата, които да, свещеникът отслужва, но извършва Бог и разбира се всички заедно извършваме чрез своята молитва. В това ние благоугаждаме духовно Богу. Това е едната страна на нашето свещеническо служение, свещено служение, молитвата. Това да бъдем богослужители. За останалото ще разберем малко по-нататък, за другата част на нашето служение като християни. Ето защо в писанието е казано свети пророк Исаия: ето, полагам в Сион крайъгълен камък, избран, драгоценен, и който вярва в него, няма да се посрами. Това е камъкът, който зидарите, който има уши да слуша, нека слуша и разбира, зидарите отхвърлиха, но именно този камък стана глава на ъгъла. Живият камък, от човеците отхвърлен, но от Бога избран, драгоценен, който ние трябва да пристъпяме, тъй както на времето Моисей пристъпи към скалата, ударя жезъла ти рук на вода, за да пие израелският народ. Тъй изворът на жива вода, нашият Господ Иисус Христос, е онзи крайъгълен камък, към когото ние пристъпяме и в зло с молитва, и в добро с благодарност. И така за вас, вярващите, той е драгоценност, а за невярващите камък, който отхвърлиха зидарите, но който стана глава на ъгъл и камък на препъване и камък на съблазън. И си спомняме думите на един от последните пророци, който рече свети Симеон Богоприимец: ето тук лежи, каза на света Богородица, за бебенцето Господ Иисус Христос, тук лежи един, който ще бъде за препъване на мнозина. Мнозина ще се препънат и за съжаление няма да повярват. Но за повярвалите нашият Господ Иисус Христос е спасение. Спасението, що Бог
благоволи да ни в онези времена преди 2000 години да ни подари, да ни дари Син Божий. Камък на препъване и камък на съблазън, о който се те препъват, като се не покоряват на Словото, за това са и отредени. Но вие сте род избран, царствено свещенство. Тъй нарича, ето тук, Свети апостол Петър, вярващите християни, царствено свещенство, не служебно, каквото сме ние, свещениците, дяконите, епископите, а царствено свещенство. Народ свят, люде придобити, за да възвестите съвършенствата на оногова, който ви е призвал от тъмнина в чудната своя светлина. Ние сме влезли в светлината със своята вяра и покорност Богу, със своето покаяние, със своето смирение, със своята готовност да вършим дела добри, делата на светлината. Влезли сме в светлината. Ние сме люде придобити, свят народ, царствено свещенство. И какво трябва да правим? Да възвестяваме, ни учи свети апостол Петър, съвършенствата на онзи, който ни е призовал. Да възвестяваме можем как? По два начина. Чрез личният си пример, защото Божията благодат се оглежда във всеки един от нас. И ако ние живеем по Бога, това никога не остава незабелязано от хората, които са около нас, които са се препънали, паднали са и все още не могат да станат. Но нашият личен пример, личният пример на отдадени Богу, люде, не само вярващи, не само надяващи се, не само любещи Бога и всяка твар, и ближните си най-вече, но и готови да положат, ако трябва, и живота си за вярата, за истината, за тази светлина, която Бог ни е дарил и ни е придобил за светлина и ни е придобил за възкресение. Чрез личният си пример, ние, както казва апостолът, възвестяваме съвършенствата на онзи, който ни е призовал, но и чрез Словото. Защото личният пример е изключително важен, но ако ние не проповядваме Словото Божие, сме извършили само половината работа. Другата половина наистина е проповедта. Словото. Не само да дадем пример на хората чрез личния си живот, но и да ги научим кой е този, в който вярваме, защо вярваме, какво се е случило на Голготският хълм, какво се е случило в празната пещера, където бе погребано тялото на Господ Иисус Христос, как Той възкръсна. И заради нашето поведение в живота, заради нашият личен пример, хората ще се вслушат в Словото, което проповядваме. А може да стане и обратното. Словото, което проповядваме, да обърне внимание на хората върху нашия живот и върху това, ние достойни ли сме да бъдем придобит свят народ от Бога. Достойни ли сме за тези съвършенства, които онзи, който ни е призовал от тъмнина в чудна своя светлина, тези съвършенства, към които Той също тъй Бог ни е призовал, защото казано е, бъдете съвършени, както е съвършен небесният ваш Отец. Вие именно, които някога бяхте не народ, а сега сте народ Божий, които бяхте непомилувани, а сега помилувани, възлюбени. Моля ви, като пришълци и странници, да отбягвате от плътските похоти, що воюват против душата, имайки помежду си добри обноски сред езичниците. Тате,
кога ви корят като злосторници, щом видят добрите ви дела, да прославят Бога в деня на посещението. Първите години са, първите десетилетия след възкресението на нашия Господ Иисус Христос и след Неговото възнесение, след Петдесятница, след основаването на Христовата църква. И дори в тези първи години, първи месеци дори ще кажем, какво казва, ето свидетелства свети апостол Петър, корят ви като злосторници и кажете, кога християнинът не е бил корен, не е бил обвиняван, не е бил тъй както Христос, нашият Господ, несправедливо, невинен, бе съден и бе разпънат. Разбира се, това се простира и върху всички християни. Винаги християнинът е бил за посмешище. И вие го знаете, приятели. Винаги хората се подигравали. Кои хора обаче? Онези, които са се препънали, които не са повярвали, които не искат да видят светлината, а да си стоят в барлогите си там и да се хранят с нечистотиите на греха и да са щастливи от това. За тях християнинът винаги е бил и за посмешище, и за укор. И в ден днешен ние виждаме хора, които толкова много ненавиждат християнинът, ненавиждат душата, която се стреми към Бога, че са готови всичко да направят, за да могат, ако могат, да унижат, да причинят болка, ако могат дори да погубят християнинът. Един дори, но да го погубят. Има ли такива хора? Ами, нали всички ние това сме го изпитвали? С болка сме го изпитвали, но и с радост, защото нашият Господ Иисус Христос каза, мене гониха и вас ще гонят. Тъй, че ние, които живеем в Словото Божие, в благодатта, очевидно трябва да сме подготвени и сме подготвени за тези гонения и за омразата, която светът таи, а и често, много често изважда на показ и привежда в действие омразата към нас. А това не е омраза към нас лично, а омраза към нашия Бог. Това е дяволщината, дяволската омраза на всичко, което се храни от греха, към онзи, който освободи човечеството от робството на греха, свали оковите, тридневният възкръснал от мъртвите, Господ Иисус Христос. Имайте добри обноски сред езичниците. Към личният пример именно ни призовава свети апостол Петър. Като пришелци и странници, казва той, възлюбени, отбягвайте плътските похоти, които воюват против душата. Плътските похоти какво са, ако не непрекъсната война на дявола против чистата ни младенческа душа, за която още във втория стих на втора глава казва свети апостол Петър, бъдете като новородени младенци, които лъмтят, жадуват си реч. Не в лошия смисъл на думата лъмтят. Тя се е натоварила с негативен смисъл в последните столетия. Но ето тук жадуват за неподправеното словесно мляко, та с него да пораснем ние младенците за спасение. Да пораснем за спасение, продължавайки да бъдем младенци, но вече достатъчно зрели, за да можем да дадем ответ, отговор за нашата вяра. И с думите си, с словото, и с делата си, и с личният си пример. Тоест, за това са важни добрите обноски. За това е важно онова, което човек показва в живота си, а не само онова, което говори. А колко често, и при всички от нас всъщност, колко често се разминава думата
с делото. Бива ли така? Не. Стремим ли се да преодолеем това разминаване? Разбира се. Успяваме ли? Често не, за съжаление, но се стремим. И затова казваме: Господи, вярваме, помогни на неверието ни. И тъй, подчинявайте се на всяко човешко началство заради Господа, било на цар като на върховна власт, било на управници, като напращани от Него за наказание на злосторници и за похвала или похвала на добротворци, защото такава е волята Божия. С добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Ето го свети апостол Петър, този, както свидетелстват църковните писания от първите векове, не чак толкова образован, не чак толкова грамотен в духовните традиции на своето време човек. Един рибар, но вижте каква от Бога дадена му мъдрост. С добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Като свободни, не като употребяващи свободата за було на злобата, а като раби Божии. Истинската свобода е в подчинението на Бога. И ако Господ ни е заповядал да се подчиняваме на властите, управниците, царете, то какво лошо има в това? Лошото става, когато царете и управниците хулят Бога, хулят спасението, хулят Дух Светий. Тогава вече ние не се подчиняваме, защото няма мъченик от историята на църквата, който да е изоставил Христа заради светската власт, да е поругал и захвърлил вярата си заради това да има някакви облаги, да бъде здрав, да бъде жив. Точно обратното. Защитавайки вярата, защитавайки подареното им от Бога, мъчениците са принасили в жертва и кръвта си, и здравето си, и живота си дори. Като изповедници, разбира се, едните, като мъченици, другите, без да се подчиняват на онази власт, която е против Бога. Когато тази власт, разбира се, принуждава нашите изповедници и мъченици, Христовите люде, да се отрекат от вярата си, да се отрекат от най-скъпоценното, от Бога, от благодатта. Когато това застане срещу нас, когато ние бъдем принуждавани по някакъв начин да се отречем от единствено ценното, тогава престава да важи законът за подчинение на власт, на цар, на управник, на ти с всичко, което имаш, а какво имаме ние, по-ценно от живота си, защитаваме и съхраняваме и отстояваме вярата си и свидетелстваме за спасението, за възкресението. Но като свободни, както казва апостолът, а не като хора, които употребяват свободата си за було на злобата. Да бъдем раби Божии, ни призовава Свети Петър. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте, слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опърничевите, защото това е угодно Богу. Ако някой от съзнание за Бога пренася скърби, като страда несправедливо, тъй каква похвала, като търпите, кога ви бият за престъпления? Но ако търпите, кога правите добро и страдате,
Това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Той не стори грях. Нито се намери лъст в устата му. Кога го хуляха, той не отвръщаше с хули. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставяше това на праведния съдия. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, та като умрем за греховете, да живеем за правдата. Чрез неговата рана се изцерихте. Защото бяхте като овци блуждаещи, без пастир, но сега се завърнахте при пастира и пазителя на вашите души. Отново с малко думи свидетелство за изкупителното дело, за кръстната смърт на непорочния агнец, за неговото възкресение. Чрез неговите рани се изцерихме, брати и сестри. И за това, тъй както Христос пострада, тъй и ние, ако трябва да претърпим страдания, това ще считаме за свой дял и няма да отстъпваме. Дай Боже сила за това да не отстъпваме, а ще стоим в правдата, защото няма път назад. Този, който е сложил ръка на плуга, на ралото, да се не обръща назад. Тъй ни каза нашият Господ. Ще продължим след малко. А сега ще видим един кратък филм, който ще ни представи пък как монахът в своите трудове, в своите молитви, в всичко, що прави, в целият си живот, отстоява правдата Божия и с душегрижи се грижи за за този, който има нужда от светите монашески молитви. Познах писмото ти, както децата биват познавани поради забележителната прилика с родителите им. Ти казваш, че мястото няма кой знае какво значение и не може да събуди в душата ти дори слабо желание да заживееш с нас. Скападокийските аскети в понтийската пустиня, докато не разбереш нещо за нашия начин на живот и как прекарваме времето си. Наистина това е твое разсъждение, достойно за душата ти, която всичко тукашно го има за нищо в сравнение с блаженството, което ни е приготвено според обещанията. Но се срамувам дори да пиша как прекарвам дните и нощите си в тази пустиня, защото макар че напуснах градския живот по повод хиляди злини, то съвсем не можах да напусна самия себе си. Повече приличам на хората, които поради това, че не са свикнали с плаването по море, изнемощяват и усещат, че им се гади, оплаквайки се от големината на кораба, намирайки я причина за силното клатене. Но когато се прехвърлят от него в лодка или малък плавателен съд, и там страдат от повдигане и световъртеж, защото мъчителното безпокойство и горчилката си вървят заедно с тях. Моето положение е в известен смисъл подобно на това, защото носейки със себе си живеещите в нас страсти, навсякъде сме с едни и същи метежи и затова извличаме съвсем малка полза от тази самота. Какво обаче е следвало да правим и откъде да започнем,
за да следваме водителя на нашето спасение. Защото той казва: ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Ето какво. Трябва да се стараем умът ни да е в безмълвие. Както окото, когато се намира в непрестанно движение, се върти ту наляво и надясно, ту нагоре и надолу, без да може ясно да види онова, което е пред него, то ако искаш да стане така, че ясно да виждаш, ти трябва да устремиш взора си само върху наблюдавания предмет. Така и човешкият ум, ако се разпилява по хилядите светски грижи, не може ясно да види истината. Например, човекът, който още не е обвързан с връзките на брака, бива смущаван от неистови желания, неудържими влечения и любовни терзания, а след като встъпи в съпружество, бива подложен на други, нови вълнения. Ако няма деца, желание да ги има. Ако има деца, грижи за възпитанието им, защита на съпругата, усърдие за дома, надзор над служителите, загуби по силата на договорите, разпри с съседите, спорни дела в съдилищата, рискове в търговията, трудове при обработване на земята. Всеки ден носи със себе си огорчение за душата, а нощите му, получили в наследство делата от деня, биват подвластни на увлечението от същите представи. Има само един начин да се избегне това – отдалечаване от този свят. А отдалечаването от света се състои не в това да бъдеш телом извън света, но с душата си да се откъснеш от пристрастието към тялото. Да нямаш нито град, нито дом, нито собственост, нито приятелство, да си нестяжателен, да не се притесняваш за средствата за живот, да си безгрижен, да избягваш обвързването с хората по човешките правила, да си готов да приемеш в сърцето си и запечаташ в него образите от божественото учение. Подготовката пък на сърцето се състои в отучването му от онези правила, които то е заимствало от лукавия навик. Защото, както върху восъка не трябва да се пише, ако преди това не са заличени положените върху му начертания, така и на душата е невъзможно да бъдат поверени божествените догмати, ако преди това в нея не са унищожени вкоренените чрез навика мнения. Доста голяма полза за това, разбира се, ни принася уединението, което приспива в нас страстите и доставя на разума свободно време, за да ги отсече напълно от душата. Колкото и да е трудно да се надвиват укротените зверове, като разни желания, гняв, страх, скърби, тези зли отровни зверове в душата, ако те са приспани чрез безмълвието и не са доведени до състояние да свирепстват чрез постоянно дразнене, по-благоприятно се преодоляват чрез силата на разума. Затова трябва да бъде избрано такова място, което, като например нашето, да е свободно от общуване с хора, за да не може нищо странично да прекъсва непрестанното упражнение. Упражненията пък в благочестие хранят душата с божествени размишления, поради което какво може да бъде по-блаженно на земята от това да подражаваме на лика на ангелите, от ранни зори да бързаме за молитва, да честваме Създателя с пеене на песни. След това, когато слънцето заблести на небосклона, като се захванем с работа, навсякъде с молитва да вършим делата си с песнопения, сякаш с добавяне на вкус сол, защото утешенията чрез пение носят на душата безпечално и радостно успокоение. И така, безмълвието служи на душата като очистващо начало.
тогава, когато езикът не произнася нищо човешко, очите не са заети с разглеждане добро цветността и съразмерността в телата, слухът не отслабва от душевното напрежение на слушане на песни, съставени за удоволствие или чрез разговорите на весели шегаджии, което обикновено отнема най-много от душевните сили. Умът, който не се разсеява по външните предмети и не се отвлича от света под влияние на чувствата, влиза в самия себе си, а от себе си се въздига към мисълта за Бога. И озаряван вече от тази доброта, достига до забравяне за самата природа. Душата не се увлича нито от грижи за преживяване, нито се безпокои за дрехите, но освободена от земните грижи, всичката си ревност обръща към придобиване на вечните блага, към това да възрастват и останалите добродетели, които подчинени на тези ключови добродетели, задължават ревнителя да изпълнява както трябва всяка една работа в живота. А най-главният път, чрез който изнамираме онова, към което ни обвързва дългът, е изучаването на боговдъхновените писания, свещеното писание и светоотеческите писания, защото в тях ние намираме правилата за дейност в света. В тях житията на блажените мъже, запазени в писмен вид, ни се предлагат като някакви одушевени картини на живот според Бога, за подражание на добрите им дела. Затова, в каквото и да открие човек у себе си недостатък, като се занимава с писанието в него, като в някаква обща лечебница намира пригодното лекарство за своя недък. Любителят на целомъдрието често препрочита историята за Йосиф. От него се учи на целомъдрени постъпки, като го намира не само въздържащ се от удоволствия, но и по навик, разположен към добродетелта. А на мъжество се учи от Йов, който при нещастното преобръщане на живота му, за един миг той се превърнал от богат в беден и от имащ много деца в човек, загубил всичките си деца. Не само вътрешно не се променил, запазвайки във всичко възвишения си начин на мислене, но дори без огорчение понесъл и това, че приятелите му дошли да го утешат, са го хокали и са усилвали страданието му. Също така, който се умява едновременно да бъде и кротък и великодушен, за да действа срещу греха с гняв, но по отношение на хората с кротост, той ще намери Давид, мъжествен във военните подвизи, но кротък и непоколебим при въздаване на враговете. Такъв е и Моисей, който с велик гняв се изправя срещу съгрешилите пред Бога, но с кротост в сърцето понася клеветата срещу самия себе си. И както живописците, когато рисуват копия на някоя картина, често се вглеждат в оригинала, стремят се да пренесат чертите му върху произведението си, така и възревнувалият да стане съвършен във всички видове на добродетелта, трябва при всеки случай да се вглежда в житията на светиите, като в някакви движещи се и действащи изваяния и каквото добро има от тях, чрез подражание да го заимства. По същия начин, ако след четенията следват молитви, то душата, движена от любов към Бога, пристъпва към тях с по-изявена бодрост и зрялост. Прекрасна е молитвата, проясняваща в душата мисълта за Бога. Ние ставаме храм Божий, когато непрестанната памет за Бога не се прекъсва от земни грижи и умът не се смущава от внезапни страстни движения, когато избягващият всичко боголюбец се уединява в Бога, отблъсквайки от себе си неподмамващите го към въздържание страсти и посвещавайки времето си на занятия, водещи към добродетелта. И преди всичко трябва да се стараем да не сме невежи при използване дара на Словото, но да питаме без любопитство,
а да отговаряме без надменност, да не прекъсваме събеседника си, когато той говори нещо полезно, за да вметнем някоя дума и се изтъкнем, но да имаме мяра и със словото си да щадим слуха на другите. Самите ние трябва да се учим, без да се срамуваме, да учим другите, без да се скъпим, и ако нещо сме научили от други, да не го крием, като някои негодни жени, които подхвърлят незаконородените си деца, но с признателност да обявяваме кой е бащата на словото. В напрежението на гласа трябва да бъде предпочитано средното положение, за да не остане той неразличим при слабо напрежение или да стане непоносим при по-голямо усилване. Трябва да обмисляш какво ще казваш и чак тогава да излизаш със словото пред народа. При срещи трябва да си приветлив, приятен в разговорите, без да подслаждаш речта си с шеговитост, но като и придаваш сладост чрез радушността на съвета. Във всеки случай, ако трябва да се прибегне и към мъмрене, трябва да бъде избягвана жестокостта, защото ако сам себе си унизяваш поради смиреномъдрие, ще намериш удобен достъп до имащия нужда от излекуване. А често ни е полезен и такъв начин на мъмрене, какъвто пророк Натан е употребил. Той произнесе към съгрешилия Давид определението за осъждане не от негово име, но употребил трето лице. И така накарал самия Давид да стане съдия на собствения си грях. Така че само съдил себе си, той да не се оплаква от изобличителя. Целта на дрехите е единствено да служат за достатъчно покритие на плътта през зимата и лятото. Но не преследвай приятността в цветовете, изяществото и мекотата при изработката и украсата. Защото да подбираш цветовете на дрехите е все едно да се контиш като жените, които и върху бузите си, и върху косите си нанасят цвят, чужд на естествения им. Обувките трябва да са евтини като цена, но в достатъчна степен да задоволяват потребностите. С една дума, както в облеклото трябва да се предпочита необходимото, така в храната, хлябът ще задоволи нуждата, водата ще отоли жаждата на здравия, а варените семена могат да поддържат в тялото силата за естествените потребности. А храната трябва да се вкусва, без да се изявява бясна лакомия, но във всичко да се спазва твърдост, кротост и въздържаност от удоволствия. Дори и по време на хранене умът да не бъде освободен от мисълта за Бога. Такмо обратното, самото естество на храните и строежът на приемащото ги тяло трябва да превръщаме в повод да славословим домостроителя на Вселената, който е създал различните видове храни и ги е приспособил към естеството на телата. Молитвите преди приемането на храната трябва да се извършват достойно за даровете Божии, каквито и сега биват подавани и биват съхранявани за бъдеще време. Молитвите след приемане на храна да съдържат и благодарение за даруваното и моление за обетованото. За приемането на храна трябва да бъде установен един определен час, така че от 24-те часа в денонощието само той да бъде отделен за тялото, а всички останали часове подвижникът да посвещава на различни трудове. Сънят, който по естествен начин настъпва след вкусване на малко храна, трябва да е лек, от който можем без трудност да се събудим, така че да може съзнателно да бъде прекъсван поради грижи за важни дела. А потъването в дълбоко заспиване, чак до крайна отпуснатост, която граничи с липса на сили и напрежение в членовете на тялото, отваря вратите за неразумни мечтания и предава спящия на ежедневна смърт. Противоположно на приетото, за което от другите е отделено утрото, на него подвижниците на благочестието е посветено времето в полунощ, защото нощното безмълвие в най-голяма степен дава свобода на душата,
когато нито очите, нито ушите предават на сърцето вредни зрелища или слухове, но умът насаме пребивава с Бога и, както се поправя чрез припомняне на извършените грехове, така си предписва правила за отклоняване от злото и измолва съдействие от Бога за осъществяване на предначертаното. Такова е моето за теб сказание на братска любов, о любезни мой друже, а ти съблаговоли да ме възнаградиш със светите си молитви, за да се спаси от сегашния лукав век и от безразсъдните хора, да освободил се от всеки грях, а по-добре казано, отделил се от самия враг и клеветник на нашия живот, с чисто сърце да видя в познание Бога на всичко, нашия по благодат Господ Иисус Христос, на когото слава и владичество во веки веков. Амин. Вие виждате, скъпи брати и сестри, как всяка дума, наистина всяка дума, написана от светите отци, напълно, не просто кореспондира, а напълно по смисъл и по съдържание и по дух, по благодат се слива с думите на свещеното писание. Затова и казваме, че творенията на светите отци са извлечени от свещеното писание и тълкуват свещеното писание в духът на свещеното писание, т.е. на Библията. Нищо различно от свещеното писание не може да бъде прието и не бива да бъде приемано за меродавно. А онова, което светите отци, нека да повторя, пишат това, което са говорили и е записано от други, техните проповеди, както нерядко има такива случаи. Отецът на църквата нищо не е написал, но проповедите му са старателно записвани от бързописци и след това издавани в книги. Та всичко това, което казват светите отци, е напълно съгласно с свещеното писание, с Светата Библия. И понеже ще продължим още малко, преди да включим телефона за връзка със студиото. Ще видите това, което, ще чуете по-скоро това, което ни казаха светите отци в предходното филмче. Ще го чуем и в свещеното писание. Тъй също, казва светия апостол Петър, и вие, жените, бъдете покорни на мъжете си. Та ако някой от тях, си реч от мъжете, не се покоряват на словото, чрез поведението на своите жени да бъдат спечелени без увещаване, като видят вашия чист, богобоязлив живот. Семейство. Жената е вярваща, мъжът не. Или пък казва, да, вярвам, но е далеч от църковния живот, далеч от Словото, не се моли, не ходи на църква, не чете свещеното писание, не живее по Бога. Казва, да, християнин съм, но е далеч. Или пък е абсолютно невярващ, атеист, отхвърля истината и светлината. Ето какво казва светият апостол. Личният пример, поведението на жените да спечели техните
невярващи мъже. Защото когато мъжът види чистият, благочестив живот на своята жена, а той я вижда всеки ден, те са си едно цяло, едно семейство, едно и децата, разбира се, той сам, без увещаване, да пристъпи напред към дверите на спасението, заради примера, който дава чрез чистия си богобоязлив живот неговата жена, чрез нейното поведение, онзи, който не се покорява на словото, да се покори на словото, мъжът. Вашето украшение, съветва светият апостол жените, да бъде не външно, си реч плетене на коси, кичене с злато или обличане в премени, а вътрешно. Скритият човек на сърцето, в нетленната красота на кроткия и тих дух, което е драгоценно пред Бога. Защото тъй някога и светите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си. Както Сара се покоряваше на Авраама, като го наричаше Господар, вие сте нейни чеда, ако правите добро, без да се боите от нищо. Без да се боите от нищо, съветва свети апостол Петър жените. Правете добро, без да се боите от нищо. И разбира се, това не е съвет само към жената, но и към мъжа. Също и вие мъжете, продължава апостолът, живейте благоразумно с жените си и отдавайте чест на женския пол, като на по-слаб съсъд и като на сънаследници на благодатния живот, за да нямате спънка в молитвите си. Само едно изречение и каква поука, възлюбени брати и сестри. Да нямате спънка в молитвите си. Ето тук светият апостол ни показва друго семейство. И мъжът е вярващ, и жената също. Но мъжът, считайки себе си за нещо много по-голямо от жената, не отдава дължимото на нейната крехкост, на нейната... Вижте какво казва светият апостол. По-слаб съсъд, но и сън наследник на благодатния живот. Благоразумието, което мъжът трябва да има към своята жена, а разбира се и към целият женски пол, е сигурно основание, сигурна основа за това, че няма да има спънка в молитвата. Тоест, няма да има спънка в духовният живот в това семейство. Защото ако мъжът превъзнася себе си и се отнася не просто неблагоразумно към жената, а като към нещо по-нише, да не бъде това, то каква молитва има тогава? Как можеш да се молиш, ако си във вражда с когото и да било? И още повече, как можеш да се молиш, ако си във вражда с най-близкият си? Та нали сте един човек, жената и мъжът, едно тяло, нали имате дечица, които заедно гледате и обгрижвате, нали имате общ духовен живот, обща молитва. И ако ние, бидейки несвързани чрез тайнството на светото венчание, да речем, аз стоя в храма и до мен някоя жена или дори мъж и се молим заедно. И аз изпитвам чувство на превъзходство спрямо човека до мен, който ми е непознат. И казвам, виж го този, той е облечен много по-зле от мен, очевидно е по-беден. Той е много слаб, сигурно няма какво да яде. Той мирише лошо, защото може би не се е къпал. Аз съм къде-къде по-голям от този човек, а и моята молитва е по-силна. Каква молитва имаш ти, ако слагаш себе си над когото и да било? Ако превъзнасеш себе си и дори в мислите си, а не на дело, унизяваш човекът до теб, твоят ближен,
И колко повече в семейството, където имаме един човек, но в общността на мъжа и жената един човек. И ти се чувстваш повече от твоят ближен, най-близък, от твоята съпруга. А и нерядко, особено в последни времена, виждаме жената, да речем, има кариера в семейството, са пак мъж и жена. Друго не може и да бъде, да не се заблуждаваме. Мъж и жена. И жената има кариера, натрупала е пари, има подчинени десетки, понякога стотици мъже, дава заповеди и хората й се подчиняват. А мъжа е, по днешните мерки, да го кажем, не успял в живота. Макар че какво успех в живота, това знаем ние християните, а друг не. Да, но по мерките на съвременния свят, да речем, не успял. Няма пари, никой не му се подчинява. Не е и красив, корема му е голямо, плешивял е, примерно. Да. А жената до него е... И тогава вече жената, чувствайки себе си като повече от мъжа, също нарушава онзи баланс в човекът, пак казвам, защото не аз го казвам, а Свещеното писание ги казва. Мъж и жена ги сътвори. Човекът е мъж и жена в едно. В тайнството на сътворението. Тъй също и в тайнството на брака, на венчанието, на семейството. Та, брати и сестри, същото разбалансиране на и каква молитва ще имаме, когато жената гледа от високо мъжът си в семейство и казва, ти за нищо не ставаш, ти си пропаднал човек, нищо не си успял в този живот. Ето, виж, аз имам кариера, банкерка съм, адвокатка съм, инженер съм, строя там молове, примерно. Да. Отново имаме, но този път обратното место, това, което съветва Светият апостол, мъжът да се отнася неблагоразумно към своята жена, в този случай жената се отнася без необходимото благоразумие към своят мъж. Имах едно приятелско семейство. Жената наистина много успяла, внася, продава, какво, няма значение, за да не би да се досети някой за кое семейство говоря. А мъжът беше художник. Той си имаше своето малко ателие. Те все още са си. Нали, употребявам минало време съвсем условно. Да. И жената изхранва семейството с широк размах на това, което днес се нарича бизнес. Нали. Широк размах. Много пари. А мъжът си стои в ателието и рисува. Но нямаше, аз много пъти съм участвал в техни тържества, семейни, дали ще бъде водосвет, дали някаква друга молитва. И забелязах това. И дай Боже, при всяко такова семейство да го има, никога жената не се беше поставила и никога не се постави, предполагам, и до сега не се е поставила по-високо от своят мъж, защото неговата творческа професия, наистина, тя не може да донесе пари. И кажете ми, кой художник е преуспял в този живот? Разбира се, с изключение на тези съвременни художници в кавички, които, примерно, забъркват говежда тор, размазвят там по някакво платно и казват, това струва 10 милиона евро. Нали, за тях не говорим. А за истинските художници, кой е успял от тях при живе? Но ако ги няма художниците, ако ги няма музикантите, ако ги няма, които къща не хранят, както знаем, ако ги няма, в смисъл пак, нали, говорим за истинските музиканти, а не за онези, които правят клипове, в които основната цел е да бъде разкъсана човешката душа на парчета, докато ги гледаш и слушаш тяхната музика. Истинските музиканти, музикантите в филхармонията, музикантите в
които свирят в онези стилове, които никак не са комерциални. Но ако ги няма тези хора на духа на съвършеното изкуство, на красивото, душеспасителното, даже бих казал изкуство, защото изкуството също води към Бога по своята си пътека. И това, между другото, го казват много богослови. Скоро четох Павел Флоренски, отец Павел Флоренски, но за това следващия път, за това какви съвети той дава той на младите семейства за отглеждането на техните дечица. Как да бъдат възпитавани и колко е важно изкуството за възпитанието на децата. Но за това следващия път да сме живи и здрави. Единият ще печели пари, но другият в семейството може да не печели пари. Той може да се занимава с много-много по-важни неща от печеленето на пари. И ако това е изкуството, ако човекът е музикант, пак казвам, художник, писател, било то жената или мъжът, преводач или се занимава с наука, а кой е спечелил от наука пари, обществото не може. И аз дори бих добавил и църквата не може без тези хора. И те трябва да бъдат внимателно и отглеждани и милвани, защото без тях всичко се разпада. Както без църквата, която е институция, да, институция, но без тази институция все още бихме се събирали в катакомбите. Без институцията, църква, къде щяхме да бъдем сега? Не знаем ние християните. И дали някой малко по-жесток римски император не би изтребил до крак всеки християнин, всички християни. И с това да бе дошъл вече отдавна краят на света. Не знаем. Така и обществото не може без хората на духа, които творят блага непродаваеми, но без които блага това общество би се разпаднало. И къде би била България сега, ако не бяха нейните творци, нейните писатели, нейните драматурзи, нейните поети, нейните музиканти, нейните нашите, т.е. нека да кажем, да, на майка България, но те са си нашите. Нашите учени, нашите учители, нашите доктори. Защото има и доктори, които не мислят само за пари, и не гледат на пациента като на клиент, а наистина като на пациент. И те са повечето, слава Богу. Та, къде бихме били ние, щеше ли да съществува България, ако ги нямаше хората на духа? Така и в семейството. Така е и в семейството. Не връщайте... Не, нека да се върнем на този седми стих от трета глава, защото още нещо искам да кажа. И то по отношение именно на половете. Какво казва свети апостол Петър? Отдавайте чест на женския пол, като на по-слаб съсъд. И ето я тук половата, ли да кажем, антропология на свещеното писание в една фраза. По-слаб съсъд, ще рече съд. Представете си една глинена чаша, глинена кана. Ако мъжът е стоманената, железният, пък нека бъде и чугунен, но защо най-добре е да бъде стоманената половина, то жената наистина е по-крехка. Тя е по-слаб съсъд, съд. Но и в стоманената чаша и в глинената чаша благодатта се помещава еднакво добре. И онзи, който е силен и стоманен, би трябвало да се грижи за онзи, който поради човешката природа е по-крехък. Жената. И тук не става, ето ви го, ето е сърцевината, въобще не става дума за подценяване на женския пол,
а за ясна сметка, че жената трудно би могла да се пребори с тежестите на живота, които леко носи мъжа. И обратното е вярно. Мъжът няма онази интуиция и онова дълбоко чувство за онези неща, за които има интуиция и чувство жената. Мъжът понякога е напълно лишен от тези качества, но жената ги има. Единият носи едно, другият друго, но и в двата съда, в които ние носим душите си, там равно и равночестно се помещава Божията благодат. Но по-силният би трябвало да се грижи за по-слабият, без това да нарушава равнопоставеността. Ето го учението за двата пола в няколко думички. Нека пак да ги кажем. Отдавайте чест, съветва апостолът мъжете, на женския пол като на по-слаб съсъд, но който също тъй, женският пол, е сънаследник на благодатния живот. Най-сетне бъдете всички едномислени, състрадателни, братолюбиви, милосърдни, дружелюбни, смиренно-мъдри. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки, благославяйте, като знаете, че към това сте призвани, за да наследите благословение. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки, благославяйте, към това сме призвани, за да наследим и ние благословение. И аз веднага тук си спомням, да, пак ще се върна към разкола в Българската православна църква от началото на 90-те. Аз бях все още цивилен, а пък един мой състудент, който сега е епископ и е, защо пък да не го кажа, дядо Сиони, който е игумен на един от най-големите манастири в България. Той, аз и още няколко души участвахме в шествие в подкрепа на каноничната Българска православна църква. Бяхме 10-15 човека. Не мога да си спомня каква беше причината да излезем, конкретната причина на това шествие. Бяхме заобиколени тия 10-15 човека, няколко монаха и свещеника и няколко цивилни младежи. Бяхме заобиколени от една огромна наистина тълпа, подкрепяща разкола, които, понеже стана дума хула за хула, зло за зло, които само дето с камъни не ни замеряха. Но такива псовни, ругатни, спрямо нас, младежи на по 20 няколко години, хули, черни думи, ама много черни, можете да си представите за какво става дума. Тая тълпа изсипва върху нас. Какво направи дядо Сиони? Тогава още беше иеромонах. Както си вървяхме, това се случва около синодалната палата, там при зад Светата църква, Света София, откъсна едно клонче с цъфнало цветче. От едно хращче. Едно зелено клонче с едно малко такова цветче на него. И започна с това клонче да благославя тези отстрани, които ни дърпаха, защото и за дрехите ни дърпаха, и ни блъскаха, и ни ругаеха, и псуваха, и защото ние какво? Ние поддържаме каноничната православна църква, а не разколът. Ние сме твърдо за едната свята Вселенска апостолска църква, а онези там по една или друга причина нахвърлени върху
с цялата си злоба и смутня, както казва Евангелието, върху нас. Ето какво направи. Благославяше дядо Сиони и с това клонче наляво, надясно, напред, назад, в четирите посоки на света. Благославяше тези, които ни хулеха. И аз вече съм минали на 25 години от онзи момент и не съм го забравил, защото то ми беше за пример какво аз трябва да правя, когато търпя издевателства над мен. Над мен. Да, защото всеки един от нас търпи издевателства, търпи ругатни, търпи бой понякога. А мъчениците за вярата претърпяват и смърт. Да, над 25 години. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки, благославяйте. Като знаете, че към това сте призвани, за да наследите благословение. Защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езика си от зло и устата си от говорене коварни думи. Нека се отклонява от зло и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Имаше друго, си спомням сега пък в семинарията, един доста по-възрастен от нас, младежите, ученик. Става дума за Черепиш, още беше в Черепиш семинарията. Той така казваше, отново на базата на прочетеното в творенията на светите отци и разбира се всичко това върху твърдата основа на краъгълният камък. Когато някой иска да се избие с мен, казваше той, ако той замахне и те удари, той се опитва да ти прехвърли своят демон, своят бяс, под вид на злобата, на удара, на... и казва, ако ти поемеш този бяс и отвърнеш на удара с удар, тогава сатаната тържествува, защото ето вече и двамата сте, как го казваш, т.е. сте се увъртолили в този бяз, в греха, разменяте си удари и ти не си по-различен от него. И аз го попитах, добре, а какво да правим, когато някой тръгне агресивно срещу теб и иска да те удари, какво, да стоим така ли? Той каза, точно така. Защото когато те удари със своят бяс, но ти не му отвърнеш, този бяс се връща при него. И тогава ти не се включваш в размяната на демонското, на бесовското, на ужасното, на греха. Не се включваш, оставаш отстрани. И нищо, че ще претърпиш болка, ще те удари втори път, но казва той, трети път няма да те удари. Защото този бяс и в него ще помръкне и ще се срути и ще падне и ще изчезне. И този човек ще се дръпне и той назад и ще си каже, какво правя? Защо удрям този, който не ми отвръща? Какво толкова делим? Ето го, мирът постигнат от твоето, не в смисъл, който влага в думата, тази дума Толстой, да не бъде, нито в някакъв източен там буддийски смисъл, но несъпротивление на злото, несъпротивление на злото в такъв смисъл, че ти не искаш да поемеш бесъд в себе си и да му дадеш възможност да се вихри в душата ти, изтласквайки от нея благодатта Божия. Напротив, ето това е истинското съпротивление на злото. Съпротивление в мир и в любов. Защото онзи, който е срещу теб, бидейки твой враг в този момент, е именно онзи враг, за когото ни учи сам Господ Иисус Христос, казвайки, възлюбете и своите врагове, защото ако обичаш само тези, които ти правят добро, ами всички правят така, и язичниците също, но вие не бъдете такива, а обичайте дори и врагът си. И тук вече става дума за истинско съпротивление против греха, а не против врага. Защото врага, човекът, ти обичаш,
а и той те обича. И след малко, когато страстите утихнат, може би и да се стигне до това да се прегърнете и да кажете, бе, дай да седнем да се разберем като хората. И колко приятелства са започвали в училище, там, в детските градини, колко приятелства са започвали с такива боеве. Ама детето още не знае как да постъпва, ако не са го научили неговите родители. Та, брати и сестри, мирът е онова висше проявление на нашата любов в живота. Нашата любов е същата, която е Божествената любов. Нашата любов е частица от Божествената любов. Бог е любов. И истинската съпротива трябва да бъде не против хора, против плът и кръв, а против греха, против демона, против беса. Нека да се отклоняваме от зло и да правим добро, казва светият апостол. Нека търси човекът мир и да се стреми към него, защото очите на Господа са обърнати към праведните, а ушите му към молитвите им, а лицето Господне е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. Това са цитати от Псалтира и от книгата на свети пророк Исаия, които ни дай на нас, но и на тези, към които е отправено съборното послание на свети апостол Петър. Той ни излага тези цитати, за да видим, и не само тук, и на други места в неговото послание, за да видим, че и в Старият Завет се говори за същото, за което в Новият. Но ако Старият Завет не бе достигнал, Бог не бе дал да бъде достигната пълнотата на благодата и познанието, богопознанието, то в осветеният от всесветостта на Троицата, Нов Завет, ние вече имаме пълнотата, защото Христос възкръсна от мъртвите. И ето тук, в това е пълнотата на изкуплението и спасението. И кой ще ви стори зло, ако залягате за добро? Пита апостолът. Но и да бихте страдали за правда, блажени сте, а от страх пред тях се не бойте, нито се смущавайте. Отново призовава апостолът, не бойте се. Правете добро, без да се боите от нищо, малко по-нагоре в текста. Но и тук, от страх пред тях се не бойте, нито се смущавайте. Господа Бога светете в сърцата си, бъдете всякога готови с кротост и боязън да отговаряте всеки му, който иска от вас сметка за вашата надежда, имайки добра съвест, та с това, дето ви корят като злосторници, да бъдат посрамени ония, които хулят добрия ви в Христа живот. Защо пак апостолът говори за хулещите християнина? Защото и тогава е било факт. И сам Господ ни научи, че така ще бъде през вековете. И сега го виждаме същото. И затова и апостолът потвърждава и препотвърждава Христовите думи, допълвайки ги не, но разяснявайки ги на онези, които имат уши да слушат и искат да чуят. Имайки добра съвестта с това, дето ви корят като злосторници, да бъдат посрамени ония, които хулят добрия ви в Христа живот. И малко по-нагоре, да можете да отговаряте всеки му, който иска от вас сметка за вашата надежда. И в този текст, тези, които хулят добрият ви живот. Тоест, отново имаме добър живот, личният пример, живота в Христа, който, ще кажа отново, не остава незабелязан, добрият, праведният живот, животът със стремеж към съвършенство и святост. И имаме и отговор за нашата надежда. Тоест имаме Словото. Животът и Словото. Затова и в целият текст, който ние разглеждаме днес,
и вие го забелязвате и чувате това добре, невежеството бива осъждано, а всъщност невежеството бива осъждано в цялото свещено писание, като грях. И тук не говорим за необразоваността, а за невежеството, нежеланието да познаеш истината и след като я познаеш, да живееш според истината. Ето го същинското невежество. Някой бил завършил само първи клас. Невеж ли е той, ако търси Бога и ако живее по Бога? Не! Някой бил натрупал професорски титли, хонори, кауза, бил станал и академик, дори са го направили, но не търси Бога и не живее по Бога. Невеж ли е той? Абсолютно! Пак нека има открития, нека има там признание световно. И какво от това? Какво ползва човека, ако придобиеш целия свят, а навредиш на душата си? Невежеството не може да бъде толерирано. Невежеството не може да бъде признато за норма. Това, което в момента се опитват да ни натрапят някои сили. Това отъпяване в смисъл на нежелание, на бариера пред търсенето, пред богопознанието в крайна сметка. Сложиш ли бариера, а такива бариери не една, една след друга по целият ни път са наслагани и всякакви неравности, тъй че да се отклоним от пътя, да приседнем на някоя тучна полянка отстрани, да гледаме телевизия, да ровичкаме в социални мрежи, да и да не търсим Бога, да не търсим как в Бога, в благодатта да усъвършенстваме себе си, живота си. Невежеството не може да бъде и няма да бъде норма никога. Но това го знаем, за съжаление, само ние християните. Друг някой, да, и в другите религии хора има, които, да, родил се в Китай или в Южна Америка или някъде в центъра на някое атеистично и богоборческо общество от 20-21 век. Няма го онзи порив на сърцето, което има традиционният човек към Бога, към светоста, към духовността, към отражаване, отразяване на небесата в всичко това, което си ти и тялото, и душата, и духа. Няма го, но все пак човекът търси, бил той от която и да е религия, и той не е невеж, именно защото търси. И колко пъти сме срещали в живота си такъв феномен. Говориш с невярващ човек, ако ти си вярващ, говориш с невярващ човек и абсолютно не се разбирате. И не можете да стигнете до нито един пункт към някакво съгласие да достигнете. Или говориш с вярващ човек, т.е. търсещ човек, т.е. човек, който не иска да бъде невеж, да не знае Бога. Вярваш човек, но от друга религия. И се оказва, че имате много пунктове, където се срещате, където сте на едно мнение. Пък било то и наистина да сте от коренно противоположни вероисповедания и религии или деноминации, или да кажа. Каквото кажем, все ще е вярно. Защото вярващият от всяка една, дори от традиционните вярвания в Африка, той е човек на търсенето, на духовността. Той не иска да бъде невеж. А многонадареният с титли и постижения и доцентури там, и докторантури и всичко. Но невеж човек, който дори съзнателно се стреми да стои далеч от Бога, с него каква обща точка да имаме? Но въпреки това апостолът съветва да имаме тази сила на духа, да можем да отговаряме всеки го, който иска от нас сметка за нашата надежда. И като имаме добра съвест, въпреки че ни наричат злосторници, въпреки че ни хулят,
И ни хулят заради Христа, а не заради кои сме ние. Каква е нашата лична ценност? Каква е нашата ценност без Христос? Без Възкресението? Хулят добрия ни живот. А ние се стремим наистина да е всеки ден малко по-добър животът ни, в духовен смисъл, малко по-чист. Тоест, от предишния ден трябва да имаме и силата на Словото, и силата на действието, силата на добрият живот, духовният живот. Защото, продължава апостолът, ако е угодно на волята Божия, по-добре е да страдате, като вършите добро, отколкото като вършите зло. Понеже и Христос, за да ни заведе при Бога, веднъж пострада за греховете ни, праведник за неправедните, бидейки умъртвен по плът, но оживял по дух, с който той, като слезе, проповядва и на духовете, които бяха в тъмница. Тоест, по време на тридневното полагане в гроб на Спасителя, след кръстната смърт, той слезе и проповядва и на духовете, които бяха в тъмница, в ада, и които някога се не покориха, когато Божието дълготърпение ги очакваше в дните на Ноя, пристроението на ковчега, в който малцина, сиреч 8 души, се избавиха от водата. Отново отпратка, облягане на Стария Завет. Образът на тая вода, кръщението, което не е отмахване плътската нечистота, а обещание Богу добра съвест, спасява сега и нас, чрез възкресението на Иисуса Христа, който като се възнесе на небето, е отдясно Богу и комуто се покориха ангели и власти и сили. Тоест, цялото небесно войнство. Това беше трета глава от първото съборно послание на свети апостол Петър. Ние завършваме нашето предаване. Текстът е тежък. Необходимо беше да потълкуваме повече. И този път наистина не остана време, за най-голямо мое съжаление, да включим телефонът на зрителя, за което се надявам вие да ми простите. Вашите въпроси можете да задавате и по електронен път, защото дори социалните мрежи могат да прибавят някаква полза към това, което всички заедно правим, като царствено свещено и свещенство и като служебно свещенство. Така че пишете вашите въпроси, а пък наистина обещавам, ако сме живи и здрави, да сме тук, Бог да ни е благословил и занапред да сме си заедно. В следващото предаване наистина поне 30 минути ще отделя само за вашите въпроси и вашите обаждания. Но този път текстът беше, не можем да прекъснем главата на средата, главата от съответният свещен текст и да кажем до тук, другото не е чак толкова важно, няма да го разгледаме или пък ще го оставим за другия път. Важно е, тъй както е написано, така да се движим по текста и да стигнем до там, докъдето за този ден Бог ни е благословил да стигнем. Нищо не е случайно. Ако някой ви каже, че нещо на този свят се случва случайно, не му вярвайте. Така че това, което е предознато, предначертано, ние пък го вършим с силата на благодатта Божия и, разбира се, активирайки и собствената си воля в правене на добро и в съпротивление на греха, на беса, на демона. Нека любовта Божия тържествува в нас, в нашия живот, в нашето слово, във всяко наше дело и всеки наш помисъл, в нашата молитва и в нашия труд за благото на ближните ни, на народът ни, на родината ни. Четвъртото песнопение от тези, които съм подготвил за днес, последното, сега ще чуем, то е едно пасхално песнопение. И казвайки си отново Христос воскресе, се разделяме
с молитва едни за други и с братска и сестринска любов до следващата неделя, ако е рекал Господ. Амин.